Докато седя тук на хълми и гледам този залез, заедно с Рори, когато се разхожда, и си спомням за една от най-хубавите вечери, следобедо вечери на круиза. Констанца имаше работа и някъде към 7 часа се качих на най-горната задна палуба. Имаше невероятен залез над морето. Кораба пореше водите, белите вълни се разпиляваха зад нас, а слънцето между облаците чертаеше изключителни, прекрасни картини. Сега ще ви ги покажа, ще сложа снимките. Сега си мисля, че това да ми бъде толкова топло и спокойно отвътре. Седнах си на една масичка близо до едно топло джакузи. Беше малко хладно, но залезът беше разкошен. И ми стана страшно спокойно. Колкото повече седях и гледах вълните, пътуващия кораб, слънцето, което потъваше с облаците и плуваше и разливаше лъчи навсякъде и цветове. Сякаш се отдалечавах от всичко, което ми тежеше, беше като освобождение, беше отвъд залеза. Изключително. Много силно. Ще ви покажа снимките.